Уважаеми зрители, възпитанието и живота в ранна детска възраст са ключови за израстването на един човек. Разбира се, както във всяко нещо, някои хора имат късмет, а други имат азис. Вижте за какво говоря. Азис дондуркал Фики от малък и цитирам: оказа се, че двамата се познават, откакто Фики бил на 5 години. Тогава Васил, при да стане Азис, живял известно време в дома на Тони Стораро, край на цитата. За да обсъдим как като малък е живял с Азис, при мен сега е младият и напомпан Фики Стораров. Здравей, Фики. Здрасти. Как си? Всичко е наред. Да. Мерси много. Моля? Като цяло напомпан съм с енергия. Да, знам, това е много хубаво. Радвам се, че ти гостувам след Симеон Дянков. Да. И като цяло така в един ден ти гостуват човекът без топки, човекът без крака. Как беше да живееш под един покрив с Азис? Беше добре. Беше добре? Да. Под един покрив? Като цяло, да. С Азис? Страшно ли е? Под един покрив с Азис не е страшно. Така ли? Страшното е под един юрган с Азис. Према, ти си бил малък, когато Азис си живял у вас, нали? Да, ти си бил мъничък. Да, така е, да. Да, и? Тогава бях на... На колко си бил? На колко години беше тогава? 2, 3, 4... На 2, 3, 4 си. Горе-долу. Добре. Да. Какво си спомняш от тези времена? Като цяло си спомням си, че моята майка Да? ходеше без дрехи. Да? И тогава тогава баща ми питах, към татко, майка, що така ходи? Да? И така като цяло викам, защото нямаме пари за дрехи ли? Да? И той ми вика, не вика, защото Азис си облече всичките дрехи и каза, че отива в София да стане известен. В момента ти правиш песен заедно с Азис. Да. Как върви? Яко върви. Яко е, като цяло не искам да издавам повече. Няма нужда. Ще кажа само, че Какво ще кажеш? че клипът ни... Клипа? Кой ще го прави клипа? Като цяло Люси Ларионов. Люси Ларионов. Люси Ларионов, така че работата ще е дебела. Да, дебела работа. Как започна да работиш като певец? Ще ти кажа, че като цяло... Като цяло? Как започна? Един ден татко Тони Стораро Тони Стораров... Какво ти каза татко Тони Стораро? Ще ти кажа като мъж на мъж. Да? Време е, вика, да вземеш като цяло живота си в ръце. В ръце. И да стъпиш на краката си. Здраво на краката си. Да. И ме огледа и после каза, само вземи живота си в ръце. Явно ти държиш много на баща си. Така е. Да, това е много хубаво, между другото. Да, много добре. Като цяло е добре. Като цяло е добре, да. Да, и той ме научи да пея и аз исках да съм така като него. Много хубаво, това е много хубаво. И тогава, когато го питах го, кога ще ме научи да чета и пише. Да, това също е хубаво. Освен да пееш, е хубаво да се чете, да се пише. Да, аз така като цяло го питах. Да, и той какво ти каза? И той ми каза, ако искаш да си като мене, никога. Добре, гадже имаш ли си? Като цяло... Какво и означава? си имам и си нямам. И си имаш и си нямаш? Чакай сега, какво означава това? И си имам и си нямам.
Така, то сложно нещо е. Живота като цяло е сложно нещо. Като цяло е сложен, да. Да, и цял живот може да обичаш една жена и да разлюбиш в четвъртък, например. И така. Добре, ти вече си доста популярен. Имаш ли си проблеми с разни фенове или хейтери? Понякога имам, да. Какво имаш сега? Проблеми? Не те разбирам понякога. С хейтери, ама като цяло не обръщам никакво внимание. Не обръщаш никакво внимание на хейтери? Да, а фенове? Аз съм си наел и фенове, като цяло колко имам. Добре. За хейтери и такива съм си наел Какво си наел? Охранители. Охранители? Да. Какви сте? Те са, мога да кажа, коя е фирмата, която ме охранява. Коя е фирмата? Secret Service.